И здравейте хора, аз съм FireGaming TV и за втори път съм показан на живо. И да, може да ви се струва малко дебиличък, но такъв съм си. И така, аз съм, ето ме, казвам за втори път, защото ако сте гледали новия клип на 1005 седмици, участвах вътре и да. Искам само да ви кажа, че който е чувал за Bean Boozles, да, онези бомбони с хубав вкус и гаден вкус, ще си ги купувам утре. И да, те се продават в мола до Лидъла, там където е. Нали, в входа там е едно магазинче за сладки глупости. И да, утре ще си купувам и ще правя чалендж с същите приятели. И това беше от мен, хора. Дано клипа ви е харесал и дано този клип, който ще направя за Bean Boozles, да ви хареса. Чао!